Казвам се Миряна Иванова. Повече от 11 години съм преподавател по класическа и въздушна йога. Йога присъства в живота ми още от детските години, но реално се срещнах с практиката на постелката преди 14 години. И това беше като любов от пръв поглед. Срещнах въздушна йога в лятото на 2015 година. Но всъщност, когато задълбочих своята практика, усетих какво е магията на въздушна йога и всъщност какво дава тя на хората. По много хубав начин се грижи за телата ни, за това да ги раздвижваме, да поддържаме техния комфорт, да възпитаваме повече мобилност. Много добре помня първият момент, когато се качих на люлката. Бях много свикнала с практиката на земя и нормално да се почувствам несигурна и така да се срещна с първите си страхове, възбудени от това, че губя връзката си с земята. Едно движение за мен е изпълнено правилно, когато ние се чувстваме стабилни в процеса на влизане и излизане от него. Разбира се, че без технологиите не можем. Вече телефоните са навсякъде с нас и ни помагат да популяризираме това, което правим, да покажем хубавата страна на всичко онова, да привлечем публика към практиките си и да усилим преживяването, защото наистина практиката по въздушна йога е едно красиво преживяване, което може да бъде споделено с много хора. Много ми е любимо да наблюдавам, а и самата аз да преживявам момента на отпускане след динамиката. Когато отпускаме и притихваме, всъщност ние изпитваме едно уникално наслаждение и освобождаваме излишното усилие, което пък ни дава тази неимоверна лекота, към която се завръщаме и която е равносилна на блаженство. Трудно ми е да опиша работата си в залата с един кадър, защото за мен това е поток. Поток от движения, от паузи и всъщност това е богатството, което даваме на всеки един практикуващ като преживяване.